Екстра се чувствам. Колко чупа имаш? 25 хиляди някъде. Доволен съм, масата ми не е лоша. Аз чувствам добре, вчера се починах, реших да играя в ДНОБ. Има няколко слаби играчи по моята маса, останалите ги познавам, така че мисля, че трябва да свърша деня добре. Това е целта за днес, а утре вече ще го мислим. Винаги ли избираш ДНОБ и защо? Не, в интерес на истината в повече случаи избирам ДНОА, за да мога ако се класирам в ден 2, да мога да си почина един ден. Но последната седмица не бях спал много и реших да се аклиматизирам, да поспя тук на морето и затова избрах ДНОБ. Което от гледна точка на поле беше грешно, защото вчера имаше доста повече слаби играчи по масата. Си спал много, защото си играл много покер или? Ами не, просто така ми се случваше, че имах някакво безсъние и не успях много да спя последната една седмица. Имаш ли стратегия за днес? Ами стратегията ми е да си играя моята игра, да направя някакъв хубав стак. Определено не мисля да свършвам деня къс. Ако остана много къс, ще ги бутна просто и каквото стане. Ако мога да направя нещо малко над средния стак, ще е добре. И вече утре турнира започва. Кой е твой фаворит в турнира? Аз съм си фаворит по принцип. Освен теб. Бих бил много щастлив, ако играя финална маса заедно с още 5-6 българи. Наистина бих бил много щастлив. Нямам нищо против да повторя един хедзъп с Симон Найденов Садаша, който имах преди. Нямам нищо против да направя един хедзъп с Наско Георгиев. Искам и се да някой българин да вземе турнира. Си известен с сключването на доста странични залози по време на турнира. Така ли е случай? Ами, имам няколко. С Астрала имам един, на който вече съм на фрирол. Мога само да го спечеля, не мога да го загубя. Предполагам, че в течение на турнира също ще направя още някой сайдбет. Чакам някой да се изкаже нещо по-нахакано и да му вържа някое башче. И така. Какво се случва с теб напоследък? Какво играеш на живо? Отказах омахата напоследък, това е новото при мене. Играя само Texas Hold'em и новата мода Open Face Chinese, където се чувствам доста добре, доста в свои води. Играта много ми харесва. Става все по-популярна в България напоследък. Има постоянно игра в София. Забелязвам, че и тук хората ги интересува. Според мен има бъдеще тая игра. Ами първо, играта е много интересна. Много по-различна от познатите видове покер. Много занимателна е. Човек е вътре в самата игра през цялото време, в което играе. Няма почивка. Няма да си фолднеш картите и нещо. Ти постоянно гледаш, постоянно нещо смяташ. И другото хубаво е, че почти всички, които играят, мислят, че са добри. Просто никой не казва, аз съм слаб, всеки си казва, на това как му върза, дойде му на последна карта фентазито или нещо от рода. И все още никой не знае къде е в играта и всеки се хвърля да играе и затова е много интересно. За мен е и доходоносно. Значи, че си добър. Ами измерено финансово би трябвало да съм добрите, защото съм печеливш играч. Сега аз нямам база за сравнение, защото реално всички сме новобранци в тази игра. Може би ако излезем някъде в чужбина и поиграем с някой, ще се знае какъв е случая, но... Имаш ли някакви конкретни планове на края на годината за турнири? Нямам някакви сериозни планове. По принцип на мен Прага и Лондон са ми любимите дестинации, така че ако реша да играя някакъв турнир, още ще избера някой от тия два града. Естествено, ако има нещо в България интересно, едва ли ще го пропусна. Но наблягам на кеш играта. Оказва ли ти влияние това, че за разлика от другите страни, тази в България се пази на... Моля? Чуваш ли се повече като у дома си? Естествено. Да. Аз по принцип тук в Златни пясъци и в Интера се чувствам много добре. Аз наистина се чувствам като у дома си тук. Играя в това казино от момента, в който се започна да се играе Texas Hold'em тук. Всички тук са ми приятели и наистина се чувствам много добре. Сега след ремонта и хотела и казиното са на много добро европейско ниво, според мен. Това как се вижда сега? Всичко е страхотно. Аз много обичам да идвам тук. Винаги, когато имам възможност, идвам тук да играя. И ще продължавам да идвам за в бъдеще. Не смятам да играя. По принцип, последните 3-4 години се преориентирах главно към кеш играта. И
твърде многото игра в турнири ми губи интереса. Реално аз губя воля и губя интерес към това и правя някакви глупости, губя търпение и така нататък. Затова гледам да играя само един турнир, най-големия който е и през останалото време си играя кеш и си пия пулмари. А имаш ли слаби страни? Имам слаби страни, всеки има слаби страни. И както казах, губя търпение доста често. Даже напоследък няколко големи турнира пробвах да почвам от по-късно ниво. Влияят ми някакви странични неща, но... Реално аз 5-6 часа на ден мога да играя, но когато почнат тези часове да стават 8, 9, 10, аз наистина губя търпение и може би не взимам най-добрите решения. Но днес почнах от първо ниво да видим какво ще стане. Разчиташ ли много на разговорите на масата да разсеваш играчите? Да, аз се закачам доста с другите около мене. Ако имам приятели по масата, обикновено доста се смеем. Ако има някой, който видя, че могат по някакъв начин да го разклатя с думи, правя всичко възможно по въпроса, което ми носи понякога малко негативи, но в общия случай е добре за играта. Последен въпрос, имаш ли някой прякор, за който не знаем? Някой прякор, за който не знаете? Имам, но няма да го споделя. Кой ти е любимия от по-известен? Аз си харесвам прякорите, въпреки че единия съм си го измислил сам, а другия ми го измислил някой в казиното. Смятам, че ми подхожда този прякор пчелата, който ми лепнаха в казиното и нямам нищо против хората да ме наричат така. То дойде последния начин. Аз като вземах някоя ръка или като печелях някоя ръка, обяснявах, че тия карти берат мед и че това бере мед, че това не бере мед и те просто казаха, че щом аз всеки ден си бера мед, значи аз съм пчела и така си остана. Да. Добре, мерси много и успех в турнира. Мерси аз.